Какво става, хора? Аз съм Дан и днес ще играем The Flame in the Flood. Нямам никаква идея какво се прави в тази игра. Знам само, че е RPG. И всъщност тръгнах да записвам едно видео, обаче ми спря тока и то бях точно още в началото на играта. Обаче нито се сейфал клипа, нито нищо, и затова сега ще почна от началото, така че първите 10 минути примерно съм ги поиграл и знам за какво става въпрос в началото. Сега това куче ще вземе тази ранца и ще отведе до там, където сме ние. Интересна е играта, има един детайл, който много ми харесва, който ще ви го покажа след малко. Но иначе от това, което видях, играта изглежда доста заребена и ще я пробвам в рамките на няколко епизода, ще видя докъде може да стигне. Така, това в началото не е нищо интересно, само нали, как кучето върви и стигаме до тука. Това сме ние. Ето тези касетки. Също аз изслушах първите две или три също бяха. Така като цяло на тази говорят девелоперите на играта и обясняват кой какво е направил. Те са 5 или 6 човека всъщност. Тук събираме някакви неща като начало. Нито искам да спинят нищо. Тук обясняват повече за играта и как нали, са тръгнали да се развиват нещата. Това ми показва за инвентарито и като го отворих, видях, че такова долу ето тези 4 бара. И най-вероятно ще трябва да си търся храна, вода. Точно това тръгнах да обяснявам и спря. Нали, тока спря. Тук събрах някакви неща от начало. Да, и това видях. Тази мисля, че бях стигнал до тази касетка. So there was the narrative goals with Camp Pinewood, and then there was also just straight up functional goals in that we needed to squeeze a whole lot of kind of training and orientation for the player into this area, and there's a number of different ways that we did that, probably some more elegant than others. Like there's definitely tutorial screens that fire off, which as a designer I'm not super fond of, but at the same time there was like one of the issues with a survival game is you need to get so much information into the player's head so quickly. Like it's kind of hard to have a slow ramp up when right off the bat, like what your body needs doesn't really change over time. Like immediately you always need to, you know, stay warm and eat and whatnot. And we balance things so that some of these things are not as pressing early on, but you kind of need that information up front. So yeah, we've got these prompts that pop up, but also we tried to just create situations, even just in this little space, that gave you an opportunity to learn things. Like a late addition that I ended up putting in was related to people not really figuring out how to craft and cook things, which is like a key part of survival in this game. So now the first time that you run through this camp, and only the first time, I ended up spawning a couple pieces of corn that you could collect with some tutorial messages to instruct you how to go to the fire and cook an ash cake, which is like a super good piece of food for you to have. But that was like an example, I guess, of something that was a super late addition when we saw, oh, here's the thing that nobody's really, or a huge amount of people are not figuring out and are being frustrated by. So we ended up adding that in. I think the identity of the summer camp also lends itself to just a natural way to broadcast some of these basic verbs and goals to a player through elements in the environment. You know, camper training. Not to say that it was a replacement for meta pop-ups 100%, but that was our intent, was to let that environment be a little bit more dense with information graphics and things that fit the identity of a summer camp. Yeah, well, so the all the signage around there, right, is like, yeah, attempting to double up on the meta screen, or actually give players a you know, a thing to click on that would allow them to pick and choose what information was put in front of them. Забелязах, че субтитрите се разминават доста, ето виждате, вече приключи това, те субтитри още вървят, така че няма да се съсредоточавам много върху субтитрите. И докато говоря, че обикалям, ще търся някакви неща, понеже тия касетки са супер дълги явно и аз трябва да стоя на едно място и като записвам и трябва примерно от 30 минути клип, 20 минути ще стоя и ще слушам как говоря. Така че ще обикалям докато говорят
Pinewood is one of the most special environments in the game for me. I think it's our oldest environment that stayed in the game. Like, we built a version of it for Kickstarter, and it became kind of our staging area for all of our new assets over time. You know, when the new foliage and the new trees, cabins, all of that came in. The iteration on how to light and what to do with the atmosphere, I think there are hundreds of different versions that we could go back to of Camp Pinewood, and pretty happy with the way it turned out. Yeah, I think it's an example of the identity and character that we kind of wanted to place onto every location in the game, but that became tougher with procedural generation and the scope of the project. But right, yeah, I think it's a great example of a place, you know, with an identity. Yeah, it's kind of our and its own character. What we were hoping to reach, and I think some of the other bespoke locations got closer to that. Yeah, yeah, exactly. In the campaign mode, definitely, it did become a challenge, I think, to preserve that and also figure out the amount of tutorial and design elements that we needed to sort of cram in there after the fact. But, you know, so goes game development. Супер дълги са тия неща. До тук вече да бях излезнал, обаче трябва да ги чуя. Watching people play, the first thing I sensed when watching playtesters play the game was in the opening camp they immediately fell in love with the dog. And I think that's part of the narrative work that synced it early on, even from the Kickstarter. We had this scene where Aesop would drag this bag over to you, and you would pet Aesop, and then Aesop would kind of playfully chase you around. And in the entry camp, in the opening area, Aesop was always really happy, all the way through until you embark on the dock, and you have this moment where you pet the dog on as you start your journey. This built a lot of closeness between your character, Scout, and Aesop the dog, and I think that actually resonated with people pretty well. I think that was something we were pretty successful with. I remember our goal related to that initially was to consider the player character as a three-part entity. You have Scout, the dog, and the raft, and wanting players to quickly feel like that combination of pals was the character, was your player, that the dog and the raft were a prime extension of your character. And as things go awry in the game, the raft gets dinged up, and as well as you get dinged up, but Aesop's always by your side, your loyal dog. I was pretty happy with how Aesop turned out. I think he was a pretty lovable companion. Да, доколкото разбрах от тая касетка, кучето се казва Асап, нещо е такова. Та, идеята на това куче е, както видяхте от началото, с оня скелет, с раницата, че то е някакво неизвестно куче, то просто идва при нас и ни дава тази раница, но оня скелет явно е бил стопанин. Дай сега да видим какво се случва нататък. Има хубав саундтрак, играта доста ми харесва. Като цяло тия малки детайли, които са направени. От това аз го управлявам днес. Вече мога да управлявам и с мишката. Значи, ако не ми се струва, да, не трябва да блъскам рафта в някакви места. Да, мога да управлявам с като започна първия ден. Музиката наистина този метър долу е един вид хелта на рафта. В смисъл това като това цялото като се изпари и рафта ще се счупи и трябва да си намеря после някакво нещо да го поправя. Ако е трудно управлението на рафта, но иначе окей. Не знам дали насам трябва да дойда или така ми се струва, но не видях някъде да мога да спра. Яка играта. Усещам това адвенчър детайл, който е доста приятен. Влизам някъде от другаде. Един пари правиш.
тук е жълто. Що няма машина? Да не го дочупя този рафт, че стане. Как мога да спра някъде? Не мога. Това е долу гарат явно. И поне така изглежда някакви така наводнени места, коли, къщи. Не са трудно зализа обаче. Иначе атмосферата много приятно. От тук виждам някакъв кемп явно. Мога ли да ускоря? Леко. Гледам да не го чупя още от началото това рафт, защото ще стане лошо. Пливам да вън. So one of the most fun parts about being an animator on this project is every now and then I would just get a really awesome model from Sync and I'd think to myself, how can I push this and how can I have fun with this? And I remember this raft for the character when we first got it, I think everybody was imagining it would be this static raft. And I remember early on we were trying to come up with a way to transition between when you were on the river and when you were on land. And we needed some kind of visual to cover that up. And so I kind of made this docking animation and I was like, trying to figure out, is there going to be a rope on every dock that you tie to the raft? And then I just rigged up the raft so that the tire could come off and you could throw the tire over the dock. And as I did it, I thought to myself, oh no, Sinky's going to kill me. I totally messed up his model to do this and probably stretching it. And he was like, he liked it. And that was kind of the beginning of the raft becoming a bigger and bigger thing. You know, he certainly didn't think in modeling or in the concept phase of creating that raft that it would be so modular or dynamic, and it was really cool to see Gwen work her magic through rigging and animation to make that thing come to life, you know, the way it would rock, the way the planks would come off, the way the tire was used. It's amazing for how few back faces were put into that model. Yeah. How, you keep in mind, I took the initial rafts and I made it have damage states and I made it so that things could fly off and stuff. And then after the fact, we decided that we needed to be able to upgrade the raft. We needed to be able to bolt all these other things onto the raft. And you had this temporary shelter that was always there and that had to... that was such a challenge too, of trying to fit all that stuff into like what amounts to a few pixels on screen. And yeah, Sync crushed it with that stuff. Animating the raft is probably the most fun I've had across this game because between like the marina animations, the hit reacts, and the stuff flying off the raft. Definitely above and beyond what I thought we were going to end up with. I think it turned out pretty well. And it was a really fun collaboration with me and Sync. I really enjoyed doing that. Да. Сега един от квестовете ми е, ако ми пише, трябва да построя... Къде отиде, бе? Campfire. Не, всъщност ми трябват Stone Knife и Stone Hammer. Обаче аз не виждам хамъра. Ми трябва едно такова. И още едно флинт. Къде мога да взема флинт, обаче не видях. Това фенер, как мога да го изключа? Options, on raft, on foot. Pick up mine, не мога всъщност. О, имаме бол. Някакви неща. Охо, найс. Опа. Чек, какво? Да, това... Какво всъщност представлява играта? Това ми е инвентара. И все още ми трябва флинт. Обаче не знам откъде да го взема този флинт. Обиколих тук целия остров няколко пъти. Да видя да не би да пропускам нещо. Така че и то си ма следва. Много е яко. Много е приятна играта. Къде мога да има флинт тук сега? Тумър и брейдед корд. Аз имам едно флинт от някъде. Явно се събира. И това е фар. Всъщност мога да спя.
Да, ето тук. Добре. Да. Това малко ми напомня на The Long Dark тази игра. Макар че това е RPG и така нататък, малко ми напомня с тази цялата система. А сега през нощта ще пътувам. Уолнес. Сега искам да ида да потърся някакви други острови. Това е яко, че мога да си пътувам. Дайте supply, добре. Да видим тук какво ще кажат. Yeah, so one of the things early on, we were just starting the project, we were looking for mood and inspiration, and that meant, looking at books and films and whatnot. And one thing that we started was, I think, a Spotify playlist, and we were just picking out different musicians and whatnot. And there was a guy, William Elliott Whitmore, that I really liked. He had an album called Field Songs, and it was just this very gravelly kind of country folk acoustic guitar stuff. And I started playing this for Sync and the folks in the studio, and we started building up this playlist, and Sync at one point kind of interrupted and was like, I know a guy who does this kind of stuff, and that I think sparked us working with Chuck. I think hearing that playlist initially, I think it was immediately apparent that was the direction we wanted to go, at least for me. I don't remember how far along we were and what reference point we were at when we decided to go for the Southern Wilds thematically. I think it was tonally. pretty early. I think we sort of zeroed in on that pretty quickly. Like, it was sort of survive, river, and then we kind of zeroed in on the south. Yeah. I think going into this, we knew audio was going to play a huge role, especially having come from Irrational and knowing how much that can do for you. Yeah, I mean, I do remember some of our early conversations with Chuck about it, and, I feel like super fortunate that we were able to work with him. And I know, Sync, you had quite a lot of history. Yeah, so Chuck Reagan is a longtime friend of mine, met in college, played in bands together, toured together. And the evolution of his career led him to be producing music that, fit the bill, like, to a T, what we were looking for. And it was just a natural, obvious collaboration to kick off. Couldn't have worked out better. Да. Аз няма да превеждам какво всъщност си казват, надявам се да разбирате всъщност нещата, които се говорят. Та, успях да си направя този Stonehammer, Steelhammer. Сега ми трябва Steel Knife. Видях, че има в смисъл, нещата, които ми трябват са Bore Height и Nuts and Bolts, което мисля, че едно от тия неща май мога да се прави. Не съм сигурен и явно ми трябва мечка или нещо от сорта, за да мога да такова мето открих. Stone Knife всъщност. What? Так сам. Какво ми трябваше на нея? Stone Knife and Stone Hammer. Значи ми трябва Stone Hammer. Flint. Flint ми трябва. Аз малко се обърках нещо явно. Флинта го открих от... Да, то всъщност се видя. Как е да? Забравил съм как се записват клипове. Тези двата ли са само? Първо ще да вторим на това вляво. Чек. Така. Да видим тук какво... I remember walking through Kendall Square and, it was really late at night and I get a phone call on my cell phone and it's Chuck sitting at a campfire in his backyard in between tours and he's wanting me to sit down right then and there while he riffs on his guitar and plays these first, few sketches of the initial title track. Yeah. I love the story that, he told us about his actual process of writing the Flame in the Flood, the album, where I think he spent about a week out on the river. And he took his pickup truck, his guitar, fishing equipment, and his boat. And I think he just basically fished by day, camped, and wrote songs by night. Full immersion. Yeah, he sort of lived the Flame in the Flood life while he wrote the album. Тук мисля, че обърках нещо. И то със сигурност.
Аз мисля, че с то найф ще мога да се защитавам, примерно. Ама май не и... Сега... Това прасе даже успя да ми щупи кокъл. Което е лошо. Понеже... Сега... Не знам как да го оправя това нещо. Продължавам да се събирам някакви неща без никаква идея какво правя. Предлагам да поспя малко. Чакай всъщност. Тук си имаше статистики 50. Колко е? Добре, дай ще спя да видим. Може пък да ми минат някои неща. Не, все още съм си толкова зле. Сега даже и ми се яде. Тук... Какви са тия бури, бе? Тук е супер гадно, нищо не виждам. Rain is coming. Shelter. Демек. Аз съм намокрям. Което значи, че ако поспя още малко, не знам после как ще се намеря храна обаче. Нямам никаква идея. Аз мисля, че имам малко. Добре, ето, бурята отмина. Дъжда всъщност. И съм супер гладен. Ето да. Това ма наяде. Това са глухарчета, мисля. Не успея да си хапна от тях. Тия трябва да ги взям бързо, че се развалят. И чесън даже съм си намерил. Добре, интересно имам. Имам и water filter, добре. Обаче все още не знам как да си намеря такова. Някакви медицинки или начин, по който да си оправя. Ето го пак. То застана точно до водата, аз какво да направя сега? Аз то даже не ми дава и да го ударя всъщност, а той се засилва към мен и аз просто умирам. Спи се вода. Още един аз ще умра. Това не е хубаво. Оле. Приятел. Правиш бе. Ево от тука. Бегай. What? Аз ще умра след малко буквално. Искам да... Искам да видя как мога да използвам. То всъщност мога да я пия така. Чак на мене ми се допива, да е добре, че тук си имам малко. И храната супер бързо ми спада. Хъпни. Супер трудно ще обаче да се даде като цяло. Това... Какво? Чакай. Тия работи се влушиха. След съм с щупени кости. И инфекция някаква стана. Значи ми трябва много бързо. Това прасе пак е зад мен. Ако ме удари още един път, аз ще умра най-вероятно още. 2 пъти даже. Бегай. Ще се опитам да стигна до някакъв друг остров, да видя там дали ще мога да направя нещо. Някакви работи да се взема и да се оправя. Да видим това другия остров. Чакай. Ама не съм. Отли са.
Сега как да се върна, човек? Не мога ли? Не бе, май трябва да мога. Много тъпо. И съм и супер гладен. Това пък докато съм... Тия очи не ми харесват. Не е така отстрани. Жалко ми, исках да идвам на другия остров. Николат, леле, аз... Да, ето умирам. Аз ще умра още в първия епизод. What the fuck? Да си не виждам нищо. Не мога да... Умрях ли? Едно тъпо. И то от глад умрях. Много гадно. Ето тъпо ми стана, ама нищо. Я да искам да видя какво ще. Топ. Това ли е? И сега какво трябва да почна от начало? Това ще е много сложна игра. Харесва ми. Аз тръгнах от тука. Тук вече бях смазан. Как съм извървял толкова много, бе. И тук просто умрях. Вау. Като за първи епизод това беше голям фейл. Но нищо, аз ще се пробвам пак. В някой друг епизод. Това беше всичко от мене. И ще се видим в следващия епизод. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, цъкнете лайк. Споделете го с ваши приятели. И до следващия път. Чао, чао.